Аз се казвам Снежи. Аз се казвам Стефка. Приятно ми е. Пишете долу в коментарите вие как се казвате. Ако постигнем 100 харесвания, ще има среща с мен в село Певците на центъра в 1 часа. Чакай, в 1 часа, но чакай, днеска сме 20. Чакай. 20. И докато тя да каже нещо, аз искам да кажа нещо. Ние си мислихме... Чакай, на 27 април. Тогава ще имаме среща с мен на центъра в 1 часа в село Певците, на центъра, колко пъти ще го описна, на 27 април. И аз искам да кажа нещо. Щяхме да имаме среща с мен в село Розино на центъра. Но отменихме, защото аз в другата събота имам генерална репетиция и трябва много да репетирам. И в понеделник щях да организирам... Но чай на училище. Да, на училище съм и... Ма чакай, някакъв празник. 27 е... На 27 не ли е събота? Ама да, ти всеки път си на репетиция. И така, хора, в понеделник, това е понеделник, щях да направя срещата. Добре, ти няма да правиш. Но аз имам някакъв празник, много е важен, защото аз там ще участвам. Ще ме извинете, хора, че няма да имате среща с мен. Много ще ме извинете. Ако ми се сърдите, вие пак ще се усмихнете, най-важното. Нали? Добре, искам и аз нещо да кажа. Айде, така че хора, винаги да сте усмихнати. И когато се срещнете с мен, ще има няколко лищата, ще има моя подпис, сърца, снимки с мен и с братовчетка ми. И аз също мога да ви принтирам някои снимки от мене и от нея също. И от нейната и сестра. Мога да ви принтирам някакви снимки. И ще ви покажа нашите подписи. Ако искате, мога да ви пиша един подарък от мен и на един от вас. Да кажем ли номера? Не. Ето я сестра ми. Да, съм малката сестра. Ето, вижте каква красавица. На колко си? 1, 2, 3, 4. На 4. Как се казваш? Екстир Панова Самойлова. Браво, сега излизай. И, приятели, да ви кажем, че... Хайде, излизайте. Да ви кажем, че... И това е от нас. Чао! Чао! Ела да Много кажеш те чао. обичаме. Чао! Коментирайте се! Абонирайте се! За канала! И цъкнете камбанката, дайте по един мощен палец. Чао! Това е от нас. Чао! Обичайте се вие, ние чакай, се обичаме. ако имаме... Ако има 100 харесвания, тогава ще направя среща. И ние се обичаме и вие се обичайте също, хора. Ама оставите! Патето! Оставете! Викай. Чао, чао. Чао. Извинявайте.